Ден 10 от трансформацията на тялото ми, ето така изглеждам днес. Ден 10. Днес тренирам бицепс. Само бицепса днес, да. Защото бицепса ми е доста слаба мускулна група в сравнение с рамене, с гърди, с корем. И трябва да наблегна доста над него. Пак като предишната ми тренировка ще направя поне 2 упражнения, може да вкарам и трето, много зависи. И смятам направо да започвам. Започвам упражнение с дъмбели. Едно от, може би, най-добрите упражнения за бицепс. И все пак всеки човек се различава генетично, има силни и слаби мускулни групи. Независимо от това как тренирате, просто всеки се различава, всеки ще има различна силна и слаба мускулна група. Тренировките нямат абсолютно никакво значение според мен, просто трябва да се промени начина, по който се тренират по-силните мускулни групи. Те трябва да се тренират по-малко, по-рядко и с по-малко обем, може и по-мързеливо. По-слабите мускулни групи според мен трябва да се тренират по-често и много по-здраво и с повече обем. Точно за да се получи баланс. Повторения. Нека да ви покажа и напомпването. Все още не съм ял. Тренирам на гладно. Точно защото гладуването ми помага с по-бързото изчистване, понеже през първите няколко часа след като стана от сън, не съм гладен и в същото време имам енергията да тренирам. И точно за това и го правя. Второ упражнение за бицепс ще бъде с крив лост. Тежестта, която ще използваме, 27,5 кг. И ще бъде с по-висок брой повторения на серия. Мисля да направя около 5 серии. По принцип на упражнение правя по 5 серии винаги. Рядко се случва да правя по-малко или повече. На лежанката може би правя малко повече. Серията беше до отказ, защото не успях да направя повторението напълно. Беше нещо като половинка, което аз не боря за изпълнено повторение. Трето упражнение за бицепс пак ще бъде с дъмбели, но това, което ще направя на трето упражнение, че няма да правя сгъванията
едновременно с двете ръце, ами ще ги редувам